15 ноември. Ден на четенето в България. 119-то средно училище в София много обичаме да четем. А днес предизвикателството е: защо иновациите започват с четене? Какво мислят нашите ученици и колеги? Четенето ни помага да научаваме нови неща и да се запознаваме с различни герои. Да знаем различни приказки и да се запознаваме. Книгите ни помагат да ставаме по-умни. Защото ни помага да разбираме света. Те ни разказват какво е съдържанието на книгата. Нещо като да тренират мозъка. Книгите ни помагат да научаваме нови думи. Да научаваме нови неща. Нови думи за ретника си. И откриваме нови светове. С какво книгите ни помагат? Да си развиваме фантазията и умът. Всъщност, докато четем, можем да излезем от всякакви граници на въображението си. И не си мислиш само за обикновеното, което се случва около теб. И да измислим нещо ново, което все още не е виждано. Четенето ни развива като личности, ограмотява ни и ни сплотява. Знаеш ли какво е иновация? Иновациите се раждат тогава, когато хората са свободни да мислят, да анализират и да експериментират. Тази свобода на мислене обаче може да се постигне само когато е оформена още от ранна детска възраст. И това може да се постигне именно чрез създаване на културата на четене. Без значение от жанра, който четат децата, това ги прави осведомени и развива тяхното въображение. Знаем, че колкото по-развито е въображението на децата, толкова по-смело те мечтаят. А деца, които мечтаят, стават възрастни, които са способни да създават идеи, да поставят цели и да ги осъществяват. За мен именно това са новаторите на новото време. Хора с идеи за промяна и смелост да ги осъществяват. С какво книгите ни помагат? Дават ни информация за света, ако са научно популярни, и ако са фантастични, ни развиват въображението. Помагат ни с това, че те отварят врати към нови светове. Като отвориш книгата, отваряш и вратата. Прочетеш ли я, си мина през нея. Когато четем дадена книга, ние добиваме опит, и когато дойде момент, в който ние искаме да напишем свой текст, вече ще имаме представата как да го направим. Книгите ни отварят възможност, която ние няма как да видим чрез електронните медии, и те ни научават на много уроци. Ние разбираме нови думи и неща, които по принцип няма как да научиме, и ги научаваме чрез учебници и книги. И ни помага да усъвършенстваме направеното от нас. Защо според теб в основата на иновациите стои четенето и как? Чрез четенето ние можем да обогатим нашето въображение, по което можем да мислим по различен начин от другите, което може да докара до откриване на нови неща. Помага за фокусирането на определени неща, тъй като за да можеш да прочетеш една книга, трябва да си изолиран от другите, да можеш да влезнеш в нея и да разбереш смисъла. Иновация значи да променяш първообраза. Четенето е тъкмо това: приобщавани към светове, към култури, създава ни усещане, че сме общност, и ни зарежда с необходимостта да правим света по-добър за всички, лишавани от самота. И това е прекрасното и приказното на всяко четене. То е приобщаване. Четенето първоначално помага да подобрим нашето критическо мислене. Ние може да вникнем в съдбите на много герои, да видим техните морални избори. Това помага за изграждането на нашия морален компас. Почваме да мислим изцяло по нов начин. Всъщност това може да се случи като пример при Декамерон, който излиза през Ренесанса, не се приема добре, обаче поставя като цяло иновация в литературата, в четенето. Всички почват да търсят това. Случва се и при Димитър Димов. Първоначално не се приема добре, но после като цяло всички хора почват да четат и да търсят и почват да разсъждават, да разглеждат напред. Как книгите ни превръщат в по-добри хора? След като видиш, да речем, понеже съм чела последно Тютюн,
Тогава виждаш как не постъпват правилно, виждаш как хората са онеправдани, виждаш ги как се чувстват зле и ти просто искаш да помогнеш, искаш да накараш останалите да се чувстват по-добре. Просто си създаваш морални ценности, изграждаш ги и с това се подобряваш, чувстваш как трябва да помогнеш. Трябва ли да има книги, четене и библиотеки? Естествено. Ако не четеш, няма как да добиваш информация, няма как да се стремиш към самоусъвършенстване, няма как... понеже книгите, с тях можеш да и живееш и стотина живота. Просто можеш да... В рамките на един. В рамките на един, точно така. Затова и са толкова нужни, просто защото ти откриват нови светове и нов мироглед. С четенето започва всяка красива история. Любящата майка чете на своето дете. Любимите очакват писмо или съобщение от човека, който ги кара да трептят в сърцето си. Приятелите, които са разделени, комуникират, четяйки своите съобщения. Четенето е началото, четенето винаги ще бъде част от нашия живот. 119 средно училище в София чете много, защото имаме богата библиотека, компетентен библиотекар и прекрасен мениджър. Продължаваме да четем с любов.